Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CTV X Factor, как се казваш? Изабела. Коя ти е любимеца в X Factor, Изабела? Богомил. Това ще му пожелаеш на Боги? Ами пожелавам му, стискам му палци и съм сигурна, че той ще спечели. Добре, а кога ще поздравиш с неговите изпълнения до момента? Ами ще поздравя моите много добри приятелки, Таня, Ада и Ина и моята сестра Анджелина. Добре, какво ще пожелаеш на Кака? Кака или ти си Кака? Аз съм Кака. Ти си Кака, какво ще пожелаеш на малката сестричка тогава? Ми да е жива и здрава. Hotspot.